Здравейте, приятели от VBlogs и YouTube. Аз съм Glitlan 54 и ще ви покажа как да си набавите повече диаманти. Трябва да ви трябва TNT и да купаете до Bedrock. Така по-бързо. Улицата. Набираме нови работници, с моят приятел направихме преди 2 часа един профил в YouTube. Набираме работници. За връзка пишете на Skype мишката Launcher 104. Другия ще го дам. Ще има линк в описанието за Skype ми. Така. Така. Ето. Поставяте факълта и бягате. Пак същото като музиката. Просто и така, ако не стане, правете така. На мен нещо не става. И пещери може да откриете. Така. Това беше от мен. Да съм ви помогнал. До следващия път. Ето грамата. Ето. Да съм ви помогнал. До следващия.